National Geographic представя живота на Адолф Хитлер. Анализираме фактите, за да открием корените на неговите фикс идеи и мотивите за злините му. Открийте как този скромен младеж е станал фюрерът, променяйки хода на историята. Апокалипсис, възходът на Хитлер, политическа кариера, следва по National Geographic. Следващото предаване съдържа ярки образи, които могат да въздействат на зрители с фоточувствителна епилепсия. През 1924 година Адолф Хитлер написва «Майн Кампф» – «Моята борба», една книга, изпълнена с омраза. Последното изречение в нея е един фанатичен вик. Една държава, която не допуска расово замърсяване, неизбежно ще властва над света. Адолф Хитлер, роден на 20 април 1889, самоубива се на 30 април 1945. Как този австриец, идващ от нищото, се умява да покори Германия? Как успява да посее семената на омразата и насилието? И как Хитлер и нацистите въвличат света в апокалипсиса? Апокалипсис. Възходът на Хитлер. Заплахата. Как феноменът Хитлер е станал възможен? 1918 година. Хитлер пише в «Моята борба». Първата световна война беше най-незабравимият и най-възвишеният момент в моето земно съществуване. В продължение на 4 години редник Хитлер е фронтови куриер, пренасящ съобщения в баварския 16-ти пехотен полк. Той снове между окопите и разнася заповедите до войниците. Това е опасна служба, за която е награден с железен кръст. Той ще носи този кръст под значката на своята нацистка партия. По време на Първата световна война Хитлер, подобно на много други войници в този ужасен конфликт, се научава да изпитва пълно презрение към ценностите на човешкия живот. Хитлер постепенно се превръща в фанатичен националист. В окопите се ражда и смътната идея, че един ден той ще защити своите страдащи другари. С други думи, ще влезе в политиката. Хитлер ще се научи да използва по най-ефективния начин своето другарство с ветераните от войната. Както прави това 15 години по-късно в речта си пред работниците в завода на Сименс. Драги мои сънародници, другари, германски работници, аз идвам от вашите редици. Аз бях един от вас. Аз бях до вас през 4-те години на войната. След това, постепенно, благодарение на моята упоритост, като се самообучавах и гладувах, аз успях да се издигна. Но дълбоко в себе си, аз си останах същият. Октомври 1918. Последвалите събития ще ускорят навлизането му в политиката.
През нощта на 13 октомври 1918 при една газова бомбардировка той ослепява временно. Евакуиран е в полевата болница, а след това в Германия. Междувременно на фронта германците са изтласкани назад и много от тях попадат в плен. Омразата на французите е въздесъща. Поведението им на победители е оскърбително. Пленниците, войници на кайзера, германският император Вилхелм II, се опитват да запазят своето достойнство, докато преминават през същите френски и белгийски грачета, които са опустошавали през последните 4 години. Останалата част от германската армия започва своето отстъпление. Тези войници ще запазят горчивината от поражението, което се представи от крайно десните пропагандатори като причинено от германските непатриотични елементи, тези, които преговарят с врага. В този момент в живота на Хитлер се случва едно събитие, на което той винаги ще гледа като на повратна точка. Той се възстановява бавно и успява да възвърне зрението си в военно-полевата болница в Пазелвалк, северно от Берлин, в която се лекуват пострадали с бойна невроза. Хитлер разказва, че когато научил за абдикацията на императора, за края на германската монархия в полза на република и за примирието от 11 ноември 1918, което отбелязва поражението на Германия, той чул един вътрешен глас. Той заявява: „Този глас ми каза да освободя германския народ и да възстановя величието на Германия“. Към тази халюцинация Хитлер ще добави своята идея фикс. За него германският орел е бил пронизан от евреите. В моята борба той пише: „Ако по време на войната бяхме използвали поне един път отровен газ срещу тези 12 или 15 хиляди еврейски продажници, саможертвата на милиони хора не би била напразна“. В края на 1916 водачите на имперската армия, фелдмаршал Хинденбург и неговият адютант, генерал Лудендорф, по един необмислен и ултранационалистически начин заповядват да се посочат еврейските войници за подозрени в непатриотично поведение. Антисемитизмът има вековна история и не признава граници. Тази съдба преследва евреите и те, независимо дали са бедни и живеят в гета, или са асимилирани и станали буржоа, периодично се превръщат в изкупителна жертва във времена на криза. В Русия в началото на 20 век те са жертва на погроми и убийства. Много от тези, които бягат от преследванията, се установяват в Германия. Големият въпрос е дали самият Хитлер има еврейска кръв. Една от най-строго пазените тайни на нацисткия режим е невъзможността той да докаже обратното. Той не познава един от своите деди. Самоличността на бащата на неговия баща е неизвестна. Бабата на Хитлер в крайна сметка се омъжва за един мелничар, Йохан Хитлер, който признава сина й и му дава името си. Според нацисткия закон, Хитлер не отговаря на критерия защита на кръвта, наложен от германците. Те, за да не бъдат преследвани, трябва да докажат, че никой от техните баби и дядовци не е бил евреин. Хитлер не може да докаже, че не е евреин според нацистките критерии. 20 април 1889 Адолф Хитлер се ражда в католическо семейство в тогавашната Австро-Унгарска империя в Браунау-ам-Ин, малко градче на границата с Германската империя. Неговият баща е митнически служител. Той е вдовец, който се жени отново за своята много по-млада братовчетка, осъществявайки кръвосмесителен брак.
През ранното детство на Хитлер, семейството се мести често, следвайки назначенията на неговия баща по границата. На 8 той е църковен прислужник в този манастир. Той пее и се възхищава на саможертвата на свещеника и чувството му за мисия. Той обръща внимание на странния кръст върху фронтона на манастира, който загатва за свастиката, която ще стане емблемата на нацизма. Хитлер ще си спомня винаги за манастирския кръст като поличба за неговата съдба. В Индия от векове свастиката е символ на вечното движение на човечеството. За нацистите тя става символ на арийската раса. Една митична чиста раса от високи, синеоки блондини, на които Хитлер ще добави каска и мистиката на една висша раса. 1938. Германското момче трябва да бъде стройно, с дълги крайници, бързо като заек, жилаво като кожа и здраво като стомана. Ние сме твърдо решени да създадем една нова раса. Растейки, Хитлер не отговаря на този идеал. Той е глезен от своята майка. Той ще се връща към този австрийски пейзаж във важни моменти от своята кариера, като този няколко седмици преди нахлуването в Полша и началото на Втората световна война. 1939. Това са филмови кадри на дома от детството му, направени и редактирани от неговата любовница Ева Браун. Той не изпитва злоба към своя баща, един строг поддръжник на дисциплината и пияница. Но неговата майка, която умира от рак на 47 годишна възраст, е единственият човек, когото Хитлер истински е обичал. Нейното присъствие на рождените дни на фюрера е най-големият му подарък. В своя бункер в последните си часове Хитлер държи портрета й до себе си. Хитлер е в конфликт със своя баща, който иска той да стане чиновник. Няма да ходи дълго на училище, арогантно поставяйки се над образователната система. На 19 години след смъртта на майка си, той отива в Виена. Не желая да се занимава с политика, а мечтае да следва в художествената академия. Благодарение на своето наследство, той може да води бохемски живот в столицата. Дошъл от провинцията, той открива многото общности, живеещи в австро-унгарската столица. Чехи, поляци, италианци, харвати и евреи. По-късно той ще заяви: изглеждаше ми като въплъщението на расова профанация. Той се явява на приемния изпит в художествената академия, но не добре подготвен. Въпреки големите си амбиции, той не е приет. Следва един труден за него период. Това е точно преди голямата война. Той живее в пансион за мъже и изкарва прехраната си, като копира пощенски картички за туристите. С малкото пари, които изкарва, той ходи на опера, за да слуша Вагнер, който според думите на един приятел довеждал Хитлер до екстаз. Хитлер, чието ежедневие е в най-добрия случай посредствено, бленува за тези герои от германски легенди. Една от любимите му опери е Риенци, в която един млад войн се заема с мисията да спаси своя народ. Мобилизация. Хитлер е на 25, а обявяването на войната на 2 август 1914 ще промени пропадналия му живот на художник. По-рано, за да избегне военната служба, той напуска Австрия. Сега той е в Германия, в Мюнхен, понесен от лудостта на екстремните националистични чувства, които тресат цяла Европа и я водят към една голяма касапница. Той се бие във войната и тя го променя. След 4 години той се връща с полка си в Мюнхен, в една Германия, която е на прага на революция. Хитлер е на 30 години.
Пред него се открива един решителен период. Преди всичко той иска да остане в армията, която гарантира ред и стабилност за новия режим на президента – социал-демократа Фридрих Еберт. Младата република трябва да се справи с марксисткото революционно движение, което се опитва да вземе властта, подобно на болшевиките в Русия преди 2 години. Армията се разправя с тях, подпомагана от доброволци-националисти от така наречените Фрайкорпс, от които по-късно ще се формира нацистката партия. Хитлер служи в армията с огромно усърдие. Неговата първостепенна цел е да има покрив над главата и редовна храна, за което е готов на всякакви унижения. Той става провокатор и доносник, който издава свои другари, за които подозира, че са червени. Неговите командири, чието задължения включват и борбата с комунистическите идеи сред подчинените, обръщат внимание на антиреволюционния му план. Те възлагат на Хитлер задача – политическо превъзпитание на завръщащите се германски войници и военнопленници. Командващият офицер на Хитлер отбелязва: той е роден оратор. Неговият фанатизъм и популизъм завладяват слушателите, карат ги да мислят като него. Хитлер казва: в този момент аз разбрах, че знаех как да говоря. Още от началото Хитлер знае как да ескалира напрежението и да поднася на слушателите това, което те искат да чуят. През 1919 той отхвърля позорния за нацията Версайски договор. Версай, 28 юни 1919. След месеци взаимни дискусии, победителите и преди всичко Франция, Англия и Съединените щати налагат на Германия сурови мирни условия, сякаш само тя е виновна за масовите кръвопролития. Версайският договор, подписан на 28 юни 1919, осъжда Германия на огромни репарации, което натоварва неимоверно нейната икономика и ще се превърне в централен дразнител на народното недоволство в страната. 13% от територията и 1/10 от населението на Германия са откъснати. Елзас и Лотарингия отново са френски, а целият ляв бряг на Рейн е демилитаризиран. Един германски филм от онова време отхвърля разкъсването на националната територия. Най-лошо е отделянето на източна Прусия от Германия и възстановяването на Полша, която е разделена през 18 век, като й се дава излъз на море. Полският коридор ще бъде причината, която в крайна сметка ще доведе до Втората световна война. За много германци решението на съюзниците да разоръжат паравоенните и антиреволюционните сили добавя сол в раната. Те са свидетели на разрушаването на техните подводници. Бойни кораби и военно-въздушните сили. Германската армия е намалена до 100 000 души. Хитлер, пряко волята му, е демобилизиран в този баварски регион, където десни екстремистски групи никнат като гъби. Тук той е заснет за пръв път по време на демонстрация на Германската работническа партия. През 1919 армията му нарежда да се внедри и да шпионира тази група. При липса на по-добри перспективи, той остава неин член и се развива като политически агитатор на пълно работно време. В политическо отношение Бавария е в крайно дясно, докато властта в Берлин е в ръцете на лявоцентристката Ваймарска република, наречена така по името на града, в който е приета новата конституция на страната. Хитлер, преобразен като истински баварец, вика наравно с другите против ноемврийските престъпници, подписали примирието и Версайския диктат.
Тези чувства се споделят от армията и най-вече от ветераните от войната, които се събират в големите мюнхенски бирарии. Една от тях е Бюргер Бройкелер, в която на 13 август 1920 Хитлер прави политическия си дебют с лекция, озаглавена «Защо ние сме антисемити?». За Хитлер отговорът е, че антисемитизмът е най-добрата стратегия за привличане на воинстващи националисти. Юли 1921. Хитлер сплотява радикалите в своята малка дясна екстремистка група. Те го избират за свой водач и му купуват кола, доказателство за неговата значимост. Хитлер променя името на партията, като добавя думите «национален» и «социализъм». Неговата цел е да привлече повече привърженици и да покаже своята антикапиталистическа позиция. Германската работническа партия вече е Национална социалистическа германска работническа партия, чиято абревиатура е НАЦИ. В тази малка щаб-квартира в една мюнхенска бирария Хитлер рисува емблемата на партията. По-късно той ще напише «В моята борба». След многобройни опити избрах червено знаме, което показва социалното измерение на нашето движение с един бял кръг, представляващ нашия национализъм, и свастиката, символ на арийството, на вечния антисемитизъм. За да охраняват техните митинги, той създава щурмовите отряди СА, бойният юмрук на партията, една малка армия, с униформите на която той се здобива от един склад на бившата австро-унгарска митница. Неговият радикализъм увеличава членската маса на партията от 2 на 20 000 души. Той успява благодарение на помощта на една расистка секта – Обществото Туле, наречена на името на едно легендарно норвежко кралство. Неговите членове финансират издаването на вестник със средства, чието произход е спорен. Това издание става официалният вестник на нацистката партия под ново име – Фьолкишер Белбахтер, расисткият народен наблюдател. Неговият редактор, Алфред Розенберг, е член на Обществото Туле и се изявява като теоретик на антисемитизма. Той ще бъде важен вдъхновител на Холокоста. Розенберг. Друг бивш член на Обществото Туле в студентските си години е Рудолф Хес. Той ще стане секретар на Хитлер и един от неговите най-сервилни и фанатични сподвижници. Друго попълнение към ранните бойни редици е героят от Първата световна война Херман Гьоринг, един от най-успешните германски бойни пилоти. Подобно на много други ветерани, той трудно се адаптира към цивилния живот. Той вижда в Хитлер човек, който изговаря неговите собствени антиреволюционни идеи. Той ще стане номер 2 на нацистския режим и вдъхновител на концлагерите. През 1922 на една политическа манифестация Хитлер поставя Гьоринг до генерал Лудендорф, който все още носи своя островърх шлем, за да покаже на ветераните, че техният военновременен водач подкрепя нацистите. Лудендорф, един от хората, отговорни за продължаването на войната, е убеден, че политиците са му отнели победата. Тази теория се споделя от много германски генерали. Верността на Лудендорф към националистките идеи отваря пред Хитлер нови перспективи. Всичко изглежда възможно. В Италия, крайното дясно в лицето на фашистката партия на Мусолини току-що е заграбило властта. Мусолини. Ще бъде ли Хитлер германският Мусолини? 1923 ще бъде решителна година. 11 януари 1923 година. Смаяните германци гледат безпомощно как френски и белгийски войници установяват контрол върху областта Рур, където германците добиват въглища и произвеждат стомана.
Това става в резултат на отказа на Германия да плаща военни репарации, наложени и от Версайския договор. Французите и белгийците директно си взимат плащанията под формата на въглища. Германското правителство нарежда да се оказва пасивна съпротива. Стачкуват миньорите и железничарите. Французите просто подменят стачкуващите. Към Германия не тръгват никакви въглища. Ситуацията става опасно напрегната. На 10 март 1923 един френски офицер, лейтенант Пиер Колпен, от 17-ти пехотен батальон, е убит. Ковчегът с тялото му минава през много градове и френските офицери удрят всеки германец, който не си сваля шапката. Заснетите неизличими образи ще бъдат изгодно експлоатирани от нацистката пропаганда. Хитлер обсъжда слабостта на правителството, което позволява на Франция да се отнася с Германия като със своя колония. Германците студуват. Германците гладуват. Те се опитват да крадат въглища от французите. Ваймарската република е принудена да внася своите въглища и да плаща на стачкуващите миньори. Тези огромни разходи подтикват печатането на грамадни количества нови банкноти. Марката драматично девалвира. Един ден германците плащат 1 милион марки за килограм картофи, а на следващия ден 460 милиона за един хляб. В този кипеж от безпрецедентна инфлация и безработица, екстремистките десни сили в Бавария, начело с генерал Лудендорф, се мобилизират. Благодарение на Лудендорф, Хитлер успява да обедини всички групи на ветерани, огорчени от поражението. Той иска да осъществи пуч, държавен преврат и да овладее Мюнхен, а след това и Берлин. Хитлер казва: нашият народ е подложен на толкова екстремни икономически условия, че ако не действаме сега, той ще тръгне с комунистите. Благодарение на съучастниците си в армията, нацистите успяват да се снабдят с оръжие. В крайна сметка армията и полицията решават да останат верни на законното правителство. 9 ноември 1923. За Хитлер в Мюнхен всичко изглежда загубено. Но той продължава да фантазира, че с Лудендорф могат да поведат народа. Затова нарежда на своите части да настъпят към заплашителните полицейски кордони. Двата лагера се изправят един срещу друг, а Хитлер с бял шлифер е начело на своите. Всъщност, това е нацистки фотомонтаж, целящ да фабрикува мита за смелостта на Хитлер. В действителност, той е зад гърба на своя телохранител, който пада убит при стрелбата. Полицията открива огън и слага край на Хитлеровия пуч от 1923. Хитлер е арестуван, а Национал-социалистическата партия е забранена. Големият австрийски писател Стефан Цвайг пише: така през 1923 свастиките и щурмовите отряди изчезнаха, а името на Хитлер отново потъна в забрава. Три месеца след арестуването на Хитлер, в Мюнхен започва съдебният процес срещу участниците в пуча. Хитлер е обвинен в държавна измяна, за което се полага смъртно наказание. Лудендорф, който дори не е задържан, пристига на процеса с луксозен автомобил, придружен от своите адвокати. Без много шум той е оставен на свобода, от почит към славното му минало и защото продължава да има влияние върху поддръжниците. Той ще бъде оправдан. Хитлер, който заплашва, че ще се самоубие,
разбира, че съдът не е толкова враждебно настроен, колкото си е мислел. Той използва целия си ораторски талант, за да отправи яростни нападки срещу правителството и евреите. Процесът се превръща в неочаквана трибуна. Съдиите стават все по-благоразположени, а отвън все повече хора напират да влязат. В резултат на всичко това, присъдата е много по-мека, отколкото е очаквал Хитлер. Той е осъден на 5 години затвор. В сравнително комфортна килия с изглед към природата. Условията в затвора приличат повече на хотел, в който той може да приема нацистки симпатизанти по всяко време на деня. Един привърженик дори донася лавров венец на човека, когото нарича въплъщението на пламенното желание на нацията. Хитлер е свободен да получава всички публикации, които пожелае, и дори започва да чете Маркс. Рудолф Хес, осъден на 15 месеца затвор за участието си в пуча, обитава съседната килия и е част от малката група, която дискутира боричканията между десните партии, които се разкъсват помежду си. Завръщането на Хитлер става необходимост. Неговите сподвижници отвън изработват стратегия за скорошното му освобождаване. Хитлер разбира, че скоро ще бъде на свобода и чувства, че е необходимо да изложи своите възгледи за живота и политическите си принципи. Нацистки журналисти преработват набързо нахвърления му ръкопис. Хитлер иска да озаглави книгата «4,5 години на борба срещу лъжите, глупостите и малодушието». Но е преценено, че заглавието е твърде дълго и то е променено на «Майн Кампф» – «Моята борба». Тя съдържа целия мироглед на Хитлер и нацистите, ще я превърнат в своя Библия. Тя е написана като Светото писание и е подвързана като великите средновековни ръкописи. Хитлер помпозно говори за борбата на господарската раса, високата руса, арийска, германска раса, за необходимостта от завоюване на жизнено пространство, за изкореняването на комунизма и унищожаването на Франция и евреите, които в очите на Хитлер дори не принадлежат на човешкия род. Много читатели по това време оценяват книгата като маниакална лудост, което е фатална грешка. Напротив, тя трябва да бъде четена внимателно и взета на сериозно, защото лежи в основата на смъртта на 50 милиона човешки същества. За добро поведение Хитлер е освободен от затвора на 20 декември 1924. Сега той бленува да бъде наследник на великите основатели на германската нация, като Бисмарк. Той заявява: времето в затвора ми даде убеденост, оптимизъм и вяра, че нищо не би могло да ме разколебае отново. Въпреки това, неговото пътуване през политическата пустиня едва започва. Майн Кампф е провал. Продадени са едва 20 000 бройки. Хитлер прекарва по-голямата част от времето си в Баварските Алпи, в селцето Бертхенсгаден, където наема малка вила. Той пише втория том на «Моята борба». Основно място в него намира проектът му за увеличаване на германското жизнено пространство за сметка на Русия. До идването му на власт през 1933 продажбите на книгата са скромни. Когато Хитлер взема властта, Майн Кампф става едва ли не задължително четиво, а германската държава я предлага на новобрачните двойки като сватбен подарък. Ако липсва в библиотеката ви, домашният помощник би могъл да ви издаде. Майн Кампф се продава с всички възможни средства и е преведена на много езици. Авторските хонорари, които получава Хитлер, са астрономически, а той става много богат човек. На 27 февруари 1925
Хитлер прави политическото си завръщане в прочутата мюнхенска бирария, в която е дал началото на пуча, като потвърждава отново лидерството си в нацистката партия. На следващия ден се случва едно събитие, което ще ускори неговото издигане. Символът на новата германска демокрация, първият президент на Ваймарската република, социал-демократът Фридрих Еберт, умира от усложнения, причинени от апендисит. Германците преживяват тежко загубата. Сега те трябва да изберат нов президент. По време на предизборната кампания свастиката се завръща. Забраната на нацистката партия е отменена и тя вече не се смята за опасна. Лудендорф, кандидатът на обединените екстремистки десни партии, обаче печели едва 1% от вота. Хитлер тайно се е надявал на провала на Лудендорф, негов основен съперник, чиято предизборна кампания той участва вяло. Разкривайки политическия си инстинкт, той казва: „Ние му нанесохме довършващия удар“. Германците избират другия военачалник от войната – маршал фон Хинденбург. Хинденбург. През 1870 като млад офицер той присъства на обявяването на Втората германска империя в огледалната зала в Версай. Той успокоява армията и обединява консерваторите, които се страхуват от левите сили и от останалата Европа. Хитлер очаква своя час. Нацистката партия успява да пусне пипалата си в цяла Германия. Членската й маса достига 170 000 души. Хитлер трансформира щурмовите си отряди в една истинска частна армия. Те са все по-млади, но не се заблуждавайте. Този паравоенен орден е съставен от брутални фанатици и убийци. Техните нови униформи им дават прозвището „кафявите ризи“. Те имитират черните ризи на Мусолини, които няколко години преди това триумфално маршируват в Рим. Друг символ, заимстван от Мусолини, е римският поздрав, протегнатата напред ръка и гърленият вик. При Мусолини той е „Вива il Duce“, а при Хитлер – „Хайл Хитлер“. Да живее Хитлер! Униформите им са създадени от подбран екип германски дизайнери. Сред производителите е дизайнерът Хуго Бос, който я рекламира в своите кампании. Хуго Бос, който е член на нацистката партия, ще произвежда също и страховитите черни униформи на СС, новата охранителна част на Хитлер, както и униформите на Хитлеровата младеж. Това са сериозни разходи. Парите основно идват от членовете на нацистката партия и от богати симпатизанти, като стоманения магнат Фриц Тисен, чието заводи са готови да произвеждат нови оръдия. Тисен. Сред тях е и Хенри Форд, най-големият автомобилен производител в света. Антисемитът Хенри Форд твърдо ще подкрепя нацистите. Той ще бъде първият чужденец, награден от тях с ордена на германския орел. В 1927 Хитлер е в Нюрнберг, средновековен град с историческо значение и бастион на нацистите с вагнеровски привкус, който подчертава тяхната връзка с германските войни от тъмните векове. Хитлер нарича Нюрнберг „моята идеологическа столица“. Той иска също да подчертае колко много е подчинена партията на фюрера, нейния водач. Този култ към личността ще бъде засилен чрез работата на неговия персонален фотограф Хайнрих Хофман.
Винаги в центъра на събитията, нацист от самото начало и виртуоз на фотоапарата, той е винаги до своя господар. Хофман прави поредица от изненадващи снимки, целящи да покажат интимната страна на великия водач. Да спечелят женската аудитория, доколкото нацистите могат да уловят техните предпочитания. В малкото мюнхенско фотостудио на Хофман, Хитлер, вдъхновен както винаги от Вагнер и очарован от театралното поведение на певците, усвоява цяла поредица от жестове, които ще използва на първите големи нацистки сборища. Хитлер заявява: масите са женствени и глупави. Само емоцията и омразата могат да ги държат под контрол. Омраза. Точно това посяват щурмовите отряди в цяла Германия, като започват с еврейските квартали в големите градове. Стефан Цвайг, който е свидетел на раждането на насилието в това все още спокойно общество, пише: това беше фашистки метод, но в германски стил, прилаган с военна точност. Прозвучаваше свирка и щурмоваците скачаха от камионите със светкавична скорост, биеха хората със своите палки. А когато свирката прозвучаваше отново, скачаха обратно в камионите и се изнасяха така бързо, както бяха и дошли. Но сплашването и терорът носят обратни резултати. На изборите в Германия през 1928 нацистите получават едва 2,6% от вота на избирателите, което е по-малко от 1 милион гласа. Комунистите получават 3 пъти повече, партията на центъра 4 милиона, а десните 5 милиона. Начело са социал-демократите с 10 милиона гласа. В Райхстага в Берлин тези 2,6% от гласовете, дошли основно от селските райони, означават 12 нацистки депутати. Ефектът е доста сериозен, когато почти всички от тях се появяват с униформи на СА. В групата е и Херман Гьоринг, който отново се появява. Ранен в долната част на корема по време на пуча, той е напълнял чувствително и се е пристрастил към морфина. Гьоринг. Това е голямото влизане в политиката и на Йозеф Гьобелс. Той в най-голяма степен съответства на максимата, формулирана от Ницше през предходното столетие. Фанатизмът е единствената форма на волята, до която слабият и нерешителният може да се издигне. Гьобелс трудно може да бъде наречен висок, рус и арийски тип. Той е нисък, куца и от малък страда от комплекс за малоценност, който се дължи на неговия недък. Неговата дяволска хитрост обаче компенсира недостатъците. До решителната за живота му среща с Адолф Хитлер, той е само един бунтар срещу обществото, който флиртува с марксизма. След това Гьобелс проглежда. Като отказват да публикуват ръкописите му, евреите са му попречили да стане велик писател, а комунистите са виновни за хаоса в обществото. Той заявява: ние влизаме в Райхстага като вълци в кошара. В този момент обаче е невъзможно публиката и депутатите да оценят значението на това изявление. Общественото мнение за нацистите е изразено в Frankfurter Zeitung. Хитлер няма ясни идеи и мисли. Хитлер е един опасен луд. Той е достигнал до тук, следвайки детайлно военно-временната идеология и интерпретирайки я по един примитивен начин, сякаш живеем във времената на варварските нашествия при падането на Римската империя.
Германия не е притеснена. По всичко изглежда, че бъдещето на Хитлер в политиката ще бъде катастрофа. Историкът Ян Кършоу пише: без голямата депресия, без краха от 1929, без дезинтеграцията на буржуазията, либералите и консерваторите, Хитлер би си останал един ексцентрик в периферията на политиката. Но Хитлер няма да се откаже никога от своята мисия. Ние ще продължим нашата борба. Фанатично и без милост. До смърт! Преводач Пламен Генов. Текста четоха артистите Цанко Тасев и Иван Велчев. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Милена Манчева. Студио Медиалинк.